Здравейте, здравейте, здравейте! Аз съм Живко и сега ще ви покажа мой интересен клип от Happy Wheels. Ще ви покажа какви нови нива са сложили. Фак! Половината нива, тия нива са без никакви звезди. Представяш ли си само? Чакай, тия нива са звезди. Дем това ниво. А ти какви хора са тия децадателите на игрите, децадат Happy Wheels? Те си имат профил то джаква си. Ко беше това и аз не знам. Отде да знаем кое е било. Да. Аниомара. Кое е това ниво? Позор. Не успя да размажи. Защо я? Тук трябва да се кара бавно. Тази жена си чупи краката. Почва да натирят лук. Луковете почва да натирят. Вие ме спасти от тази душа, лъковете ги. Вие могат да ме спасти. Как надърпа над носа кача? Не мога мина. Много мина това ниво. Някой по-друго, което е лесно. Новото пого-джамп. И това ще е лесно. Поне това е лесно. Трябва да се прескочи и да го миниш финиша. Може да има и бомбички, може да има и такова да е включва той. Пого е. Те за и просто това са на еднаква големина препятствията. Кажа. То си свали каската. Пого. Те истинските хора ползват такова за подскочи. Ама има и детски такива. То това е... Те ги ползват тия американците. Финиш тайм! Виктори! О май гад! То извика. Чакай.
Saif Popov. Get you the sloppy. I need your dogo something. Да ще го видим кой е това. За мачкане на хора ли? То се удари крака. Това трябва да се прескочи. Финиш тайм! И да, с нож падна върху героя. Не, то трябва да прескочим. То трябва да стоим на това и да го прескочим това. Фак! Приземих се! Брат, приземих се. Запотаме. Защото нали е топ трудно. Може да е топ и изи. Къде отиваш? Чакай. Извините на вас, говорих на майка си. Ще правя грешки и дори мога да се уча от тях. Другото ниво ще пробвам да мина. Две... Резултата е 2 минути. 2 минути нива всъщност. Резултата, резултатът е такъв до сега. Луки. Това е изи или е про? Това е някаква история. Това сякаш е визитаен град. Май това е офиса. Влязохме в офиса. Че да офиса забравил. Да слушаме една история за един офис и за едни такова. Да му донеса ключите, да му ги придам и да избягвам. Джъмп! То значи било така. Значи първо идва това и ще скоча на полото и качих, където не мога да мина препятствието. То ме изплю някъде.
Корделка! Дай! Дайте, можешь, Уилс, можешь. Могу, Миш. Это как вот направил. Оказывается, как-то у меня, когда у меня. Мост такого у меня. Гзакум заседни. Все нам как завернуться снегниго. И смотрите газа. Чакай гумна и така. Са промушим. Аз държа да ни свъркне това, викам. И finish time! Май надбиваме не минатите нива. Или пак се сравняваме. Господи, колко е дълъг. Тук трябва да се засилим, значи, али. Шко бързо караме. Може да засилим около стрелите. Тежко левото да финишира, е. Айде, не лошо направи. Джастин! Брат, шо ме избута? Препятствието. Шо ме избута? Двъжно ме избута. Да видим с чопъра как ще стане. Shift. Аз съм го взел. Забрал съм да го взима. Да, агресивен. Да. Финиш! И това ще... Май толкова да взем да направим за днес. И това беше клипът, да се надявам да ви го харесало. Ако ви го е харесало, просто лайкнете. Ще има следващи клип. Ще има следващи клип от полица. Чао, чао.